Здравейте и добре дошли в канала Астро и Таро с Ади. Като по традиция, днес ще направя прочит на енергията на новата седмица, която включва периода 22-28 април. Седмицата е интересна. На 24 април имаме пълнолуние в интензивния знак Скорпион. Събота празнуваме Лазаров ден, в неделя пък Цветница. Много от вас най-вероятно са именици, а може би и рожденници. Да видим какво ни носи новата седмица, с каква енергия ще бъде тя към всички нас, като не забравяйте, че тук се разглежда общата колективна енергия на всички, които гледат това видео. Хайде да видим какво се случва с вас в момента, през какъв период преминавате. Ще направя кратка диагностика на периода и на вашата лична енергия. След това вече ще разгледам седмицата по сфери, като ще наблегна на любовта, любовните отношения и професионалната реализация. Вашата енергия. Много от вас в момента сякаш емоционално са свързани с човек от миналото. Харесва ми картата, специално в тази колода тук показва градация в емоционален план, порастване. Като че ли повечето от вас ще се връщат с носталгия, с една такава нежност и романтичност към доброто старо време, в момента сякаш емоционално съзрявате или пък обръщате повече внимание на вашето минало, като че ли правите някаква ретроспекция. Сега тази шестица чаши тук е много, много топла като послание, може би я усещате. Някои от вас могат да посветят времето си на стар приятел. Не сте го виждали от много дълго време, ами през следващите няколко дни, може би, така ще му обърнете по-специално внимание на вашия домашен любимец. Буквално тук някои могат и да вземат кученце или котенце на своето дете, за да го зарадват. При други, сякаш ще осъзнаят колко много са израснали емоционално. Като че ли с една романтика може да се връщате, да кажем, към стара любов, стари отношения. Буквално може да се върнете към родния дом, към бащиния дом, към корените, към рода. Да настъпи хармония и любов в чувствата. И като че ли наистина да осъзнаете колко много неща са се променили и колко вие сте израснали емоционално. Но като че ли се връщате към стара любов, към хора от миналото, дори буквално може да намерите албум с ваши снимки от детството и така, примерно си кажете, ех, какво дете бях или какво детство имах. Кои сте вие в момента? Какъв ви е периода? О, кралица жезли! Ами тук определено гледат дами с много силен огнен темперамент, много страстни, много усмихнати, с една висока вибрация. Дами, които са много експресивни, много штури, динамични, с много силен огън в наталната карта, Овен в Стрелец. И не само. С много силна аура и харизма, дори буквално тук имаме една оранжево-жълта енергия, много креативна, творческа, социална, общителна. Дами, които може би организират и някакво събитие, мероприятие, детски рожден ден или буквално рожден ден. Ваш или, да кажем, на близък приятел, много голяма част от дамите наистина са в една много силна енергия, много секси, много притегателна и привлекателна към себе си.
Пазете се от прекалена експресивност в емоциите. Буквално може някой от вас да, така, да избухват или да са емоционално нестабилни. Но прекрасен период наистина за проява на креативност, за оформяне на хубави връзки, приятелства. Да видим още периодови. Някои от вас не могат да се откопчат от мисълта за някого или някаква зависимост, тук се борите с нея, като че ли е възможно дори да имате главоболие или да имате усещането, че нещо е по-силно от вас, нечие влияние, нечия харизма, може да имате проблеми, за които мислите и те да са така доста сериозни. Много силна сексуална енергия, като че ли не може да се откопчите от влиянието на дадена личност, не може да спрете да мислите за него и имате усещането, че сте като една пионка, като една кукла на конци на този човек. Той сякаш си прави с вас каквото си иска или ви манипулира, подхлъзва ви, лъже ви, не е искрен и честен с вас. И като цяло, виждате ли тук колко е светла енергията и накрая, ето този дявол, който говори за силна материална зависимост, вкопчване, някои от вас ще се борят с финансови проблеми, злоупотреби, зависимост към алкохол, към забранени субстанции и така нататък, дори сексуална зависимост. Така че периода ви е силен. Може да намерите сила в себе си, за да се справите с неща, които взимат свободата ви и ви ограничават. Дами, мисля, че в предната седмична прогноза направих една диагностика на периода и там излезе скрития мотив, човекът, който не е искрен с вас, който крие нещо, е тук си продължава тази енергия. Но като че ли вие обръщате пък по-специално внимание на детето, на близките хора, на вашата емоционална зрялост. Каква ще бъде вашата лична енергия през седмицата 22-28 април? Вашата лична енергия. С какво ще се занимавате изобщо? Кралица Пентакли. Тук е хубава енергията, много земна, много практична. С какво ще се занимавате? С работа, с уреждане на финансови въпроси. Някои могат дори да посетят банка, институция, може да изтеглите кредит или пък, да кажем, да се захванете с бизнес реализация, да прекарате повече време навън сред природата, да направите една много силна връзка с нея. Може да се погрижите за вашия външен вид, за вашето спокойствие. Вече имаме една доста така земна енергия. Вече сме и в сезона на телеца. Дамите могат да се погрижат за домашния уют, да подредят, да изчистят дома си, пространството. Може да си купите някаква придобивка за вашата къща или апартамент. Може да отидете на грим, да си направите прическа, да си купите дрехи, но от мека материя, удобна материя. Тук дамите бих препоръчала да носят поли или рокли, за да засилят своята женска енергия. Но определено вашата лична енергия, дами, е да сте спокойни, балансирани, заземени. Като че ли тук дори може някой да си сложат и тюрбан, да покрият косите си. Буквално може да си боядисате и косата. Зелено като цвят, сякаш може да сложите или да носите повече такива успокояващи цветове, кафяво, зелено, нещо, което да ви заземява и омекотява, но определено ще имате нужда от разходки сред природата, да работите, но и да си почивате, да има баланс между работа и почивка и отдих. Буквално може да се занимавате с материални неща, плащане на сметки, всичко, което е част от бита. В ниско проявление може да проявите прекалено вкопчване, материализъм,
твърде силна консервативност, да не желаете да пуснете това, в което сте се вкопчили, да стискате здраво ресурсите, които притежавате, да не сте адаптивни, а да проявите повече инат и тесногръдие в ниско проявление, говоря. Така, хайде да видим основната ви тема, каква ще бъде в тази празнична седмица. Като, между другото, по пълнолуние в Стрелец имаме дявола, прекрасен период за борба с зависимост. С тъмната страна, да се изправите и да си признаете това, което е тъмното във вас, сянката. Основната тема за всички, които гледат това видео, каква ще бъде през новата седмица, десятка чаши, ми семейството. Да се съберете с роднини, приятели, да отпразнувате, да се радвате на идилия, хармония. Буквално да, събота и неделя са празнични дни, като че ли ще си го прекарате с семейството. Основна тема е някакъв празник и емоционална приповдигнатост, като че ли може и да сте някъде, да кажем, на екскурзия, на почивка с децата, с приятелско семейство, голяма компания, някъде може да отидете и да се насладите на природата, да ви е лежерно, спокойно, хармонично, уютно, да се съберете с роднини и приятели. Някъде, където има и много хора, където има детски глъч, така, дори може да има събиране при охладнели двойки и тези, които са се разделили, може и да има събиране. Някои могат да се върнат и към семейството си или да обърнат внимание на децата си, на роднини, приятели, близки хора. Кое ви прави щастливи? Това също ви пита картата. Какво изпълва сърцето ви с любов? Хайде да видим и астрокартите. Каква ще бъде седмицата? 22-28 април. Пълнолуние в Водолей. Добре, покажи на света истинското си аз. Какви са вашите желания? Какви са вашите желания? Някои като че ли ще отправят поглед към бъдещето, други дори могат да се консултират с астролог, някой, който гледа напред към звездите, към бъдещето. Други могат да работят много върху желанията си, да са много социални, да се включат в група, да намерите нови приятели или да пуснете приятел, да се разделите с някого, някой с когото сте много далечни и са охладняли отношенията. Интересно, имаме двата знака, които са на опозиция, Водолей и Лъв. Като че ли темата за децата, за творчеството, любовта към себе си, любовта към човечеството, към другите е много силна тук. Увереността е твоя ключ към успеха. Лъва, който е уверен, силен, мощен. Някои могат дори да имат повече публичност, да излязат и да кажат това, което искат да заявят пред публиката, пред аудиторията. Може да сте много драматични. Седмицата ще е доста любовна, сексуална, ревнива, дръзка. Тук в твоите лични граници. Като че ли има размиване на границите, като че ли има тук една енергия, излекувай вътрешното си дете, заобичай го, заобичай себе си, за да могат и другите да те заобичат. Да покажеш себе си такъв, какъвто си, автентичен, неподправен, да имаш увереността да се заявиш. Може да има борба за дете, за родителски права. Може да има и много силна ревност. Лъвък, какво
своя мощ, сила, власт. Като че ли тук има някой, който много силно ви желае, но може и да ви се противопостави, може и да прояви повече гордост, надменност, да има повече драматичност, публичност, може и да сме свидетели и на скандали в обществото. Какво обичаш да правиш? Развиваш ли своите таланти, своите качества, това, което ти е заложено? Обичаш ли детето в себе си? И това тук поставят като въпроси тези карти. Добре, хайде да видим в любовен аспект. Любовта за всички вас през новата седмица, любовните отношения, как ще се развиват. Като че ли тук някой вече очакват приключване и край на отношения, други пък се чувстват много самотни и са в очакване на поява на любовта. Има една минорност, има една тъга. Да, буквално някой може да си приключват отношения. Да. Много добре обмислени отношения. Много добре обмислен край. Определено голяма част от дамите ще са в период, в който ще мислят за бъдещето. Ще мислят за това как да излязат от енергия на скука, на апатичност, на раздразнителност. Тук може някой от вас вече тотално, поради липса на развитие, да поставят точката на отношенията, други по-скоро да мислят. Имаме натрупан житейски опит. Имаме една жена, която се стреми към независимост, към самостоятелност, но пък е писнала все сама да се справя с живота. Жена воин, жена е много независима и дръзка. Жена, която вече е писнало да живота да й предлага личности, които, с които не й се получава. В очакване сте, дами, и аз смятам, че Вселената ще ви даде възможност. Ето, тук се подава една чаша. Обърнете и внимание. Не я отхвърляйте с лека ръка. Не бъдете прекалено придирчиви и неудовлетворени. Доста често ще си сменяте настроенията, ще усещате една неудовлетвореност, нещо ви липсва. Може да проявите повече капризност, каприз в контактите, в комуникацията. Някой наистина може вече окончателно да прекратят отношения или да им писне вече да чакат любовта. Хайде да видим любовта и любовните отношения. Като че ли някой ще чакат развитие, контакт, разговор, съобщение, активност някаква. Да видим още любовта. Любовта ще бъде доста противоречива, напрегната, свързана с конфликти, преодоляване на много различия. Възможно е тук да се намесят и други хора, роднини, опоненти, да има едно съперничество във връзката или преодоляване на доста проблеми в отношенията, справяне, като че енергията е доста воинствена, доста дръзка, имаме лъвска енергия, така че да, проява на много гордост, на надменност, дори и на лидерство, справяне с доста проблеми. Тук някой от вас или пък човекът, от когото се интересувате, може да има проблеми с решение, да изпитва страх, да се бори с чувствата, които изпитва, да кажем, може да изпитва и чувство за вина, да не може дори да спи. Защо е взел това решение? Като че ли има много страх в него и той се бори по всякакъв начин с хората около него, бори се с проблеми, влиза в битки, но дълбоко в себе си изпитва много силен страх. Като че ли някой ще ви желая много силно, много силно, ще изгаря от страст по вас, при други може да се разрази голям конфликт, който да внесе
огромно напрежение и стрес и нерви във връзката ви с дадения човек. Може да имате желание към дадена личност, но той в момента и през седмицата да се бори с негови проблеми, негови вътрешни предизвикателства, дали на характера, дали външни пречки, но той има или тя има доста проблеми за решаване. Този човек може да ви потърси за среща, да прояви нещо, някакво импулсивно действие към вас, буквално може и да се осъществи и да се разрази някакъв конфликт също или да се разпали страстта между вас. Любовта и любовните отношения през новата седмица. С някого ще си пишете в интернет или ще проучвате, ще търсите информация. При други е възможно, ако учите, там да се появи някой интересен младеж, или да започнете да си водите дневник, как се чувствате, как се развиват отношенията ви, като че този човек, който се е появил в живота ви, може да ви помогне да се опознаете. Имаме дневник, нещо се пише тук, ще се води някаква кореспонденция най-вероятно. Или ще ви помогне този човек да се запишете на някакви курсове. Така, хайде да видим в професионален план седмицата работа, кариера. Предстои на някои от вас да пътуват или пък някакъв документ, който трябва да подпишете. Може да ви се наложи да пращате документи, имейли, писма. Също така, дори може да запишете някой курс, да получите сертификат, документ, някакво решение, може би ще вземете за промяна. Може да смените дейността, с която се занимавате. Или имате някакви очаквания за обаждане, за пътуване също. Така, определено да, виждам ви доста активни в пътуване, комуникация. Някои от вас могат дори да бъдат изпратени в командировка, като че или някои могат да ходят до екзотична страна, на почивка, на екскурзия, Индия, Египет, да имате среща с чужденци или хора, които много пътуват. Може да проявите и известна доза любопитство. Като че ли ще има и сред вас личности, които ще се опитат да си вземат почивка, дори може да обърнете внимание на вашето здравословно състояние, да излезете в болничен, да си пуснете отпуска. Други по-скоро ще са в едно замръзнало положение и ще мислят много за промяна, дали да пътуват или да се преместят да живеят в друга държава, в друг град. Като че ли определено ще бъде важна седмица за осмисляне, премисляне и почивка. Определено ви е необходима такава. Хората, които работят с клиенти, ще имат доста активна седмица. Дори може да се увеличат последователите ви, ако имате страница или пък сайтове, YouTube канали. Видим още в професионален план. Тази кралица чаши ще ви подаде ръка или ще ви поиска помощ, може да ви опора, подкрепа. Тук излизат две кралици. Може да имате среща с високопоставена личност, сега това може да е менеджер, управител или да ходите някъде на някакво събитие, мероприятие. Други пък ще са на ръба на умората, вече от преработване няма да имате сили и ще се чувствате доста изтощени, защото сте вложили много. Възможни са срещи, завързване на нови контакти, като че ли дори може да намерите спонсор за ваш проект. Две дами излизат тук, с тях работите. А при други може да става въпрос и за жестока конкуренция, която да ви забие нож в гърба. Някои могат и да останат без работа и да обърнат по-специално внимание на своето семейство,
може да излизате повече, да водите доста активен социален начин на живот. Финансите, въпреки че тук е добре да изтегля и карта Ленорман за работа, планината носи доста пречки, предизвикателства, трудности, преодоляване на доста препятствия по пътя ви. Буквално може да имате събитие около планина. Може пък да се появи някаква амбиция да постигнете тук върхове, които сте си поставили. Ще има предизвикателства и бариери, но ще успеете да ги преодолеете. Може да има замразяване на проект при някой. Финансите. Да видим тук. Пари, финанси през новата седмица. Като че ли всичко ще бъде в норма. Сега някои от вас могат да получават пари от две места, от два източника, или да проявите повече търпение и да изчакате превод на заплата, аванс, бонуси. Други могат и да се справят с проблем. Ще влагате сякаш средства и в лечение, нещо свързано с енергийно изчистване, да не би да записвате консултация при терапевт, лечител. Не трябва да има разлив на средства, трябва да се намери златната среда. Ще има хармонизиране. Умереността носи забавяне, носи липса на промяна, така че нещата си остават на това ниво, но да, определено някои могат и да си резервират почивка или пък хични да не има до работа. Да видим и тук. Ангелите какъв съвет ще ви дадат? Помоли. Тук сякаш молитвата ще има целебен ефект, може дори да ви се изпълни желание. Помоли ни за помощ и ние веднага ще се отзовем и ще заработим в твоя полза. Ръководим се от много вселенски закони, сред които е закона за свободната воля, който ти дава възможност да избираш и да вземаш решения. Затова търпеливо чакаме да се обърнеш към нас. Така че ако имате проблем и всъщност го усетите, добре да се помолите. Дори с ваши думички, аз мятам, че вашата молитва ще бъде чута и ще ви се помогне. Хайде тук и с този оракул, който е много нежен, с много хубава енергия. Съвет за вас през седмицата. Обичам те. Това са мощни думи. Имаме тук този музикален инструмент. Обичам себе си, защото тук виждате ли как се е хванала за гърдите, където е сърдечната област, чакра. Може би е добре да обърнете внимание на това колко цените себе си и се обичате, а може би някои ще чуят тези думи. Може дори някой да ви изпрати песен, където се пее «Обичам те», да присъствате дори на музикален концерт. Физическо докосване. Определено някой ще ви докосне с думи, с действия. Буквално може да получите предложение някакво за брак или за съвместно съжителство. Среща, която сякаш ще бъде разтърсваща. Някой буквално може да ви целуне и ръка. Ето това излезе като енергия за всички вас през новата седмица. Нека тя да бъде щедра и благословена към всички нас и до нови срещи!